Аре, това ще е едно огромно видео. Да видим сега на MailTV видеото на пазар. Това ще е, според мен, една огромна тема, която ще отворя и ще размишлявам, защото аз съм много по пазарите, по парите, по харчалъците, по всичко, така че това ще е един много огромен клип. Колко казах? Нищо не казах. Да, едно време, когато имаше вести или шоп, имаше такъв нож, се казваше на Рамбо. Вътре имаше комплект за оцеляване. Чакай да питам, че ми стана интересно. Това на колко е? Явно пазара по-скъп. А иначе цената надолу? Колкото си дава? Не ми се дава много. Това е хубаво дума. Близо живеем до там. Много е хубаво. Сините сливи са на 80 цента. Не знам как е, дали е добра цена. Не знам, аз за първ път виждам сини сливи. Този сезон. Да. Така изглеждат. Този сезон, да. Ще излезе ли късметът? Български са. Да. Това е май първия пазар питак, на който се вземем и игри. Да. Ще има сделка. Мисля, че това вече е добра сделка, ако всичко работи. Продължаваме тръгата да не се тръгваме празни от... Том Мерседес е там, който го виждате, даже имам същата количка. Почти задницата е същата, соповете са същите, почти едно към едно, може да не е Мерседес, ама не бе, Мерседес. Само дето на моя Мерседес се отварят от тия. Мога да ги направя. Почти същия е, май. И не, гумите, едната джанта е по-светла, а моята е по-тъмна. На камерата не се вижда, ама да. Някой пазар, който иде. Добро утро, хора! Добро утро! Днес отново сме на Калояново. Втория опит правим този път с всичко необходимо. Пак изпече. Днес по принцип не е толкова горещо. Доста по-хладничко е, може да се каже, от предния път. Що ме има с дълга блуза? Аз мисля, че скоро може и да я сложим в раницата, но ще видим. Така, дойдохме тук да разгледаме пазара, какво има. Той е по-скоро битак. В долната част нататъка, все още сме на паркинга, а нататък има пазар за зеленчуци. Той е ли беше от по-рано? Или... Не знам. Може някакъв по-рано. Това не е под една реклама да си места камерата, просто защото да може да видите вие рекламите и не знам, просто е тъй. Да ми пишете много огромно благодаря, ако пишат. Някои пишат под коментарите. Сега последната реакция на кой реагирахме? На Венци. Вие нямам да видите, ама благодаря на всички коментари, които писаха. Ето ще ви ги изрида. Ако... Не знам, ще го измисля. Не знам дали ще ги изрида, ама... Ама така че благодаря на всеки, който пише, на всеки, който коментира, на всеки, който гледа, на всеки, който се абонира, на всеки, който се отделя време до живота от малкия живот, който не е хубав. Да. Общо взето, пазара е със сред... Моля, това всичко коли ли е, бе? И бус. Що няма нито един... Те май всички са бусови, тия са бусови, да ги виждаме отгоре. Тия са май са като моя Мерседес, защото е... Почти май. Бате, то тук като един на такова... На вената... Това... Щита. Там как се казва. Мега голям се, мега голям. На големина, така бих могъл да кажа, след като видях кадрите от дрона. Пазара е в събота, да кажем. Добре, в събота. И аз да кажа, че този пазар, отгоре от дрона, като го гледаме, отгоре на Пикспертива. Мисля, че така се казва. Е по-як, защото се едно се получава от някакво сърце. Ти ли си лъжец?
Бата е пак виновен. Да, събота е, като напишете общински пазар. А днеска сме вторник. 11. Как го казах бавничко, с забавен каданц. Много яко. Калояново, директно навигацията ви закарва тук. Рано сутрин. Днеска за първи път не съм се преобличал в тази вечер, която реагираме, съм с най-бесик блуз, дето съм вкъщи, така че да. Хубаво да се дойде. Та не е малко, но така Много голям пазар. Това е мега огромен пазар, дето го виждаме от ония в Сърдица, даже мисля, че мама е по-такъв малък, май. Мисля, ай сега плюс-минус може да е по-голям, ама не знам. Той на тъй се върти пам, а не, така пам, то само показах, нищо не показах. Те се въртят, аз мисля, че се въртат и покрай заводите, както е. Тъй имаш. Вижда ли си нещо? Не. Буквално нищо не се вижда. Тъй буквално се вижда. Ще ви начета и бекграунда да си го видите. Буквално, както може да видите, има и от двете страни, и от направо, и от наляво дясно има страни. Какво да правим? Трябва така да се видим. Буквално е най-бейсик пазар, който може да има. Там само баби са в тия пазари. На тия пазари, както имам такова... Аз взех една четка, дето къде знам къде ми е. Не ми се търси. Някъде съм я забучил, не ми е под легото, обещавам. Не знам къде съм я забучил, взех си една четка за прозорци. Не помня къде я турих обаче. В Буклук. Не. Тя беше някаква супер китайска. Имаше на този пазар, имаше и парфюми, имаше червила, гривни, ама много обичат да продават одила, тия спални чували. Там как се казва това? Спален комплект се казва. И много има и Леля ми си купи... Да, Леля ми си купи един с някаква шарка. Не помня каква беше. Ние закупихме май на сърчица ли беше? Или на сърца беше, или на нещо друго. Не, на такива шарки, дето на такива правили, които са такива. Да. Патен. Положено, че наистина доста Сергей може да обиколи човек. Сега И ще има Доста Сергей. И аз обикалям то даже аз като мен, аз съм на 16 години децам и то на мен, даже аз се обичам да съм по пазарите, ама аз обичам повече да съм сам, защото с някой друг я виж това, я примери тази дреха, нали се сещате как е положението, бала и направо убиваш ама един-два часа да играеш. Какво да играеш, бе? Тетрис или да ровиш, да търсиш. То всъщност е като някаква игра, защото то като... Това беше тази реплика. Улица без изход. Да. Улица без изход, ама дето имаш изход, дето обикаляш и по магазин. Бате, какви ги трънкам? Аз не знам, дано да ме разберете, ама аз просто си ги трънкам, тъй как си. Има какво да се види. Това не е второто идване тук. Като цяло. Мисля, че току-що някой си купи колело. Откъде ще почваме? Здрасти! Искаш да те снимаме? Ама с пари, Аз да плащам или ти ще плащаш? аз те гледам, вие. Мерси много. Вие трябва да малко реклама да се вида и аз също. Как се казваш? Симеон. Всяка седмица ли си? Да. Всяка седмица съм тук. Имаш машинки. Имам всичко, дал Господ. Мъчим се, бъда пред. Това Бош работи ли? Работи, естествено.
Готин. На каква цена е? 100 евро за теб. 100 евро. Материя за рядно. Добре, хайде. Чао. Какво си хареса? Диск, ама не знам размера дали е подходящ. Добър ден. Не виждам размер. На 25 мм ли е? За 3 мм това. Оф, аз се бъркам. Добре, аз се обърках. Какво мислиш, че Мислех, че може да се сложи на гошлайф. какво ще правиш? Ами това е, когато има ръжда някъде, на някое желязо, може да се сложи на шлайфа, да се изпили отгоре така лекичко и примерно да се поеди сад. Трябва ли ти още един нож за анбоксинг? Един е достатъчен. Иначе е хубав. Начало, отиш говориш вафа. Ти в началото се пуси. Вафа е писаш. Какво става? Ножове. Всичко можеш да намериш по този пазар. Направо всичко. Какво ти стане като Алиекспрес. Да, направихме думата. Сори. Ножове. С компас. Да, едно време, когато имаше Вестия Шоп, имаше такъв нож, се казваше на Рамбо. Тъжката му се отваряше, тая май не се отваря. И вътре имаше комплект за оцеляване. Няколко кипритени клечки, въже за да обезвиш. И не знам какво още. Моля? Много е остър. И се казваше ножа на Рамбо. И ние си го бяхме прочели. И? Не знам какво се е случило с него. Не съм ходил да оцелявам, аз съм бил малко по-голям от Алекс. Само не пипай ножовете. Танче, това не е лошо. Това не е пуснато. Не, сигурно не е пуснато. Да пуснато е, бе. Иначе каква е цената? С флакона ли? И двата ли са на 10 евро? Трябва ли нещо такова, не знам. Не знам. Тази горелка е специално за този флакон. А тази горелка е за този флакон. Ние ги продаваме и по-отделно като ви свърши. То нашето това дългото е със такива. Някакви подобни. Да, знам, ще ни трябва. Знае много за пилецата да го ползваме, а ние си имаме голяма горелка. Няма да вземем. Добре, благодаря. И ти изглеждат много въчни. Ма дали са здрави? Аз пак се заребявам по инструментите, виж. Чакай да питам, че ми стана интересно. Това на колко е? 15. Калояно пазара по-скъп. В Димитровград беше на 13, но го взехме за 10. Същото. Биноклите, които вземахме от Димитровград, бяха 5 евро всеки. Тук един иска да ни го дадат за 12. Първо от 15 намален на 12. Да. Тук май трябва да се внимава много с цените. Тук видяхме. Тук кой би вика, бе? Некой фен би вика, тя би сватба. Теглич за... Не теглич, ами пагат. Това е продължателност да си би випка, бе. Но е... За колела. 2 колела са бира. Цената, от която се тръгва 80, но подлежи на коментар. Иначе не е лошо. Само трябва да сложим теглич. Ще го пусна на изкуствения интелект да му провери цената. Виж са, аз търся нещо е такова, само че с батерия. Тя доста запазена. Ще върши работа в кухнята. Не. Не се е доста запазен. Малко е... Алекс,
Той е готов. По снимката това изглежда като багажник за теглич за два велосипеда с платформа, а не обикновен висящ модел. Не мога да определя точната марка само под тази снимка, но подобни модели се продават на следните цени в България. Бюджетни модели 300-450 лева. Това най-вероятно са за нови. Среден клас 500-900, премиум модели, някакъв модел тук е изписал между 1400 и 1700 лева. Косачката за мен. Еми, със здраве да си косят. Що изкуствените интелекти мисля, че още сме в лева? Поне тъй аз си мисля. Защото мисля, че трябва да ги направят, защото според мен и Gemini май говори в лева. Трябва да им кажеш да говорят в евро, за да може да си кажеш цената в евро. Не знам. Това е моето мнение. Нещо или са назад с нещата, или ние сме назад с нещата. Не знам. Би трябвало да говорят в евро. Не знам защо в лева, ама... Не, както да е. Без известна марка около 180-300 лева. Известна марка са вече по-скъпи между 1000 и 500 и 1000 лева. Нали, това са цени в лева. Ако трябва да предположа само по конструкцията, той прилича повече на по-стар модел на Артера или Туле, но не мога да го потвърдя със сигурност. Това да видим модела, стикер, ако има някакво. Има ли? Не знам дали това. Аз не знам. Не можем да вземем решение за багажника за колела. Виж, тук има друг. Ние нямаме теглич като цяло. Но то може да сложим много бързо. Имам човек за това нещо. Този много голям. То по-хубав ми изглежда. Търся стикер някъде, ама не виждам. Ей, тук има нещо. Някаква информация намерим. По-скъп е този. Сега ще видим цената. Там има етикет. Добър ден! Цената на багажника за колелата това е? 200 евро. Беше за 3 колелета е много хубаво здраво. Заключва се. Вярно, че е за 3. Колело се заключва. С ключи да го оставиш никъде някой да ти. То нали като искат вземат флекс, но аз ще виждам, че... Това въпрос е... Само за теглича ли се захваща или и друга? Само за теглича. Хваща се като битон. 3 колелета и аз се качвам мотора не мъртв. Къде си тия ключове? Ето ги. То пише, че 2 ключа има, май. Това ли са? Това ли? Да. Не, това не е. Къде е другия, бе? Къде отиде? Ето го, бе. Да. Ето го с трие. И това се заключва. Защото това се штраква тук. Искаш да отида по-малко как става. Ето това. Тук е така. Тук. Заключвай тук, че заключваш. Да. Първо го навиваш. Да. И до там. Колко е това. А ключовете имате ли? Имам ги от мен са. Ако ще ме разгледа, закачва всичко, габаритки, стопа, аварийни, всичко работа. Защото аз го мукна с бус след това колело. Не, аз другия ги продадох. Да. И много лесно се така е това мушкаш тук, навътре върви, наобратно, ако не натиснеш копчето, не мога да го вадиш. Това като ролерите. Да. Точно е тези. Добре. Иначе, цената надолу? Колко ти се дава? Не ми се дава много. Аз още теглич нямам, ама искам да взема някакъв багажник. Добре, 160 евро. Устройва. 160. Взимаш го веднага. Ако искаш на моето ще демонстрирам фирозаката, ще видиш как се заключва, какво се прави. Работят ли светлини? Всичко му работи, абсолютно. Мигачи, габарит. Това наше колело го прибираме в багажника за сега, де. И ние си имаме теглич. Ама... Колко ли е ефикасно това? Аз, като имаш багажник и си... Поне можеш да го държиш на... Защото нашите приятели, като паркират кемпера, аз ги питах един път.
Дали си взимат колелетата като паркират, като спрат, като там, взимат си ги горе. Защото да не ги схранят всъщност. Ема, не знам. Има ли полза от тия неща? Не знам. Ти, нали ако си с повече колелета има смисъл, да ама се много... Аз не виждам колко е смисъл на това. Предположим, че мога да го тура в багажника. Да, ако имаш сега, примерно някаква панамера, ако имаш... Трябва. Чай, те нямат теглищия, бе. Панамерите и Mercedes AMG GT3 и BMW-тата имат ли си? Не знам. Тя новите коли обаче не знам дали имат теглища всичките, ама не знам. Май... Аз не мисля етка на колата, не знам дали имам сега. Като гледам и не знам как може да се стори, ама... Аз не мисля, че всички ще имат теглища. Мисля, че само някои ще имат, ама... Не знам, бе. Може да е ефикасно. Не ги държиш чуждица, не знам. Сега, ако няма къде да ги държиш, има логика, ама... Не знам, аз не знам. И стопове, даже и аварийните програми. Това за рамките на колелата ли? Да, това слагаш тези, кога са отлабени, може да си ги мърдаш на къде искаш. Да. Ей, ще се размазвах една муха. Ако си нави, Добре, айде да помислим малко. Това разглобява ли са, че това нещо? като иска сваляш го и го тук. Сваля се това нещо, добре, защото няма да влезе в багажниката. Стига да искаш тук на место ще го. Добре, ще помисля малко и... 160. Аз съм тук. Добре. Само с бота съм проверял. Бота каза, че 200 евро. Ето, много добра сделка. 160 на 150 сигурно ще го даде. Айде да помислим малко. Това май е за сирене за кашкала. Ако не се лъжа. Да, това е интересно. За какво е? Правилно съм. Той човек помниш ли го? Да. От вас се бяхме вземали един статив. Благодарим. Хвърчило. Как е? Не знам, влезаме в главата сега този багажник. И ще видя в OLX. На каква цена са прасковете? Искаш ли някъде на сянка да отидем да провериш? Аз гледам тук, докато ходим. Помним ли с хубавите домати? Да. И в YouTube целият клип и малко от това. В Фейсбук. TikTok. TikTok. Излезна малко. Ето казваш, вземи си от тези домати Да. с това. Ако искате хубава салата, вземете си от тези домати. Някой взе ли си? Тогава някой да ме е гледал и да се взема. Не знам кой ме е гледал, обаче децата ми какво да се види. Аз се задавам. Така се снимали. Такива домати. Аз това ме дойде на къла, че само вие снимахте. Такива домати трябва да се показват. Това се нарече един домат да ги. Те не са озрели хубаво, те са озрели. Ама от сега виждам, че има липсва нещо на този домат. Искате ли домати? Добре ди, няма без сирене, само на доматче. Не сме селски хора, да кажа. Не сме отидели да притесняват. Като и ние сме такива. На село живеем, заповядай. Аз ще кажа, че ще нарече един домат или два домата. Да, ще го опитам. Не солим. Там много обичам продавал, него си шеф. Бата и на мен ми са приятели нещо, бе. Нямам ли какво да ям? Да проверя дали върху сандвич. Когато ти ганети кабачки ги правят. Що ги правят? Така и аз не знам. Сега ще пия така.
Много яко. Отварям. Много яко. Има и с други вкусови. Аз май съм взимал или с ягоди съм взимал или нямам спомен да съм взимал, ама това е за салай. Много яко. 50 мл. То като фанелката. Ама тя фанелката ми е синя. Не знам, що ми хваща зелено. Отгоре ми е малко зелено, ама ми хваща заради лампата зелено ти ми пусна. Как това е? По-хубаво са от нашото. Сорта е важен. Сорта, това е... Това е резултат. Опитай. Тук има чудо. Това е хубаво. Вие двамата един домачин. Да не сте гавности. Близо живеем до там. Много е хубаво. Тя е ферментурна загорка и с съдружника ми. Това е най-хубавия домат. Къде се бъзика? Аз ги видях. Колегите ги следят на YouTube. Благодарим. Танче, какво ще кажеш за домата? Направо. Това е Много хубаво. най-хубавият домат, който съм яла в последно време. Но за оранжерия трябва да е. Да. Имаш конкуренция тук. Да. Добър ден. Вие сте конкуренция на скарета. На кебабчетата конкуренция. Колко е? Една мекица 80 цента. 80 цента. Ако искаш, Може. Ще видим, каквото им следва. Те ще кажат. От едната страна има сини сливи, от другата страна има скара. Кифтите кебабчета, пардоли. Сините сливи са на 80 цента. Не знам как е. Дали е добра цена. Не знам, аз за първ път виждам сини сливи. Този сезон. Да. Ето така изглеждат. Този сезон, да. Но трябва да вземем по принцип. Взима и тогава. Какво Не трябва? е казано. Тук по принцип трябва да вземем. Добре. Защото искам да правя мармалад. Мармалад и едно сладко много хубаво. Тук много. Може и на мен рецептата. И аз искам да се опитам да направя едни сладки. И аз да направя нещо. Да съм полезен и аз вкъщи. Защото и самия стая, офис, всичко. Гейминг, всичко. Аз игра, записвам игра. Абе, умница. В какво се превърна? Ще мога да живея в една стая. Малка. Не ми трябва по-голям. Там е като някаква аргентска квартира. Моята квартира, падна ли ми гадже. Никога не казвам. Никога. Иска или не. Скара има. Здравейте! Как сте? Добре, вие? Анче, знати хора пак. Да. Никто не ме Скари. То заредено от към месо. Ето, познат човек. Здравейте! Добър ден! Добър ден! Много добре, благодарим ви. Добър ден, драго ми. Мене също. Какво е това, Танче? Това е дух, който е произведен от Да, Прополисов екстракт. Може да се пие, може да се маже. може, да. Айде да се маже. Това за рани ли? Сега като видях тия мед, това мед ли? Не знам, мед, като видях тия шията, се сетих, че имаме едно видео на баса, ще трябва да го направя, да го обработя, да го видя как и що е. Така че първо видеото на баса ще излезе, после това сега сетих, така ще ги направя. Да мога да се кажа, така че. Ама то вие като гледате, то такъв ми е график. Аз трябва да направя шорт, да казвам кое ще видиш ме, кое е там. Абе, да знаете, ама то. Така че. Аз сега си мислех, че мама е то
Тази седмица ще ми е последната седмица, дето мога да реагирам на видеа, защото от друга седмица не мисля, че не знам дали ще имам време, не знам дали ще ходим някъде, дали ще сме тук, ама така че не знам от 17 до 21, защото мислим една седмица в Гърция да отидем, ама не знам аз, защото те планове се объркват, така че може да се видим с вас на 24-ти, така че ако не се видим на 17, се виждаме на 24-ти понеделника и пак на 27 обработваме видеа, както обичайно, ако не се събират много. Просто тия седмици исках да смогна с видеята и обработвахме всеки ден видеа и просто, защото нали се се може на телефона, компютъра чакаме да го видим, не знам, някакъв проблем, нещо там е направено и трябва да го видим и да го свържем и да... Беше това и няма ми камера, трябва да се купи камера, защото камера без реакции, сега видях, че тия реакции върват с камера, така че трябва камера, защото камера без реакции не се вижда много опит, защото сега трябва да купим и прожектор за кемпера, ама бе много неща има да купа, така че за камера не знам дали ще стегне идея, ама зависи от вас. Ако се абонирате супер много, може и камера, ама не ви обещавам. Още ще снимаме... Не знам кога ще се прехвърлим, ама следете канала, аз ще ви кажа кога се преместим от компютъра вече. За рани, болни венци, хрема, изгорено, акне, хемороиди, гъбички, ушики. Това е по-силно, защото тук няма вода. Това е по-силно. Да. Ако там има вода и Но това е готово за консумация пък. Аз не знаех, че това става и за рани. Трябва да търсиш шахта, трябва да търсиш вода, Да. капките Да. и пиеш. Колко капки? 25-30 капки максимално. Кое искаш? Ние тук видяхме и от това нещо. Магарешки будил. Може да пробваме. Ще вземе едно такова. Е така. Те ги взимах на Германия. Това е ароматизатор за колата. Вършат работа. И телефоните гледай какво става. Телефоните. HTC. Значи, направо като си на пазар и ако видя такива телефони, ще купа всички стари неща. Още, мисля, още не мога да разбира къде да се купат тия касети, да се купа. Не съм видял никъде. Питах навсякъде, ама не мога аз да разбирам къде да се купа касети, защото в предното видео имаше много яки касети, ама не знам аз къде мога да ги намеря. Накрая ще купа един телефон стари. Не знам какво ще купа, ще обработваме. Нали ще може да обработваме на стар телефон. И това е супер да я бе. Направим някакво предизвикателство да обработваме на стария телефон. Да. Тази е много тъничка, обаче аз не нося такива, които са без ръкави. Ето, ти с ръкав. Да, ама не ми Там прилича на Октобърфест, когато носят жените. Не е точно такова, ама Недавно това е панталон. точно трябва кошница да вземе за колелата. Знаеш какво не видях? Капачки за буркани. Не съм обърнал внимание. Има изобилие и разнообразие. Здравейте! Здрасти!
Как ви се семейство? Милче, така ли? Да. Здрасти. Как си? Телевизията виж. Тебе, Следава на двора и вие селски район. ами, Вие елате на Раковски у дома. те бяха, Ние там живеем и на пазара бяхте скоро. Раковски, Да, на пазара. ще до пазара много. Скоро не асфалтираха улица. Добре. Ясна. човекът те чакал. Той мой човек, това всеки вечер беше мене, той е драч. Той е приятел. Утре Хизара ще дойде. Има хубави работи. Знаеш, че е менгевета. Трябва човек да има в гаража едно менгеве. Ние имаме. Имаме, ама нали го свалих? И то... Не знам. Какво се случва с него? Освен менгеме и шмергел. Шмергел ли беше онова деца с сини дискове такива дет? Може да Чували се по този инструменти. Има усет. Не знам. Добър ден. Сили на интернет, на TikTok, да дойдат клиенти. Тук виж най-подредената на Сергия. Не знам какво става. Не съм много подредена. Виж всичко под конец. На каква цена са проекта? Да поемеш медици трябва. И примерно за 17. И нашите евро. Че също ли са толкова? Са на 5 евро. Да. А те са по-дълги. Като ние кутията деца. Мгм. Тук бройката е 5 евро. Да. Добре. Може да не са същите, не? Но са подобни. Точно, да, ударни. Тук виждам нещо, дето не съм виждал до сега. Това за какво са полза? Това е квадрат. Да, Някъде къде има квадрат. не съм виждал квадрат. Тук като 600 грама, ама квадрат. Ще учим го. Да. Те първа Отпитане. ще почвам. Еми, тук има хубави полезни работи. Има всичко. Служиме на народа. Това за дърво ли? Това е много остро. Всичко добро. Мерси. Някакъв друг свят. Чорапи 30 цента. Чорапи 30 цента. Има ли състава? Да. Виж, Маша. Панче горе-долу обиколихме почти целия пазар. Тук са дрехите сега. Дрехи, но Дрехи ще насам гледаме ли? има и битак насам още. Айме, ще разгледаме. Някакви дрехи трябват ли ни за деца, От тук не. за нас? Ей, виж какво става. Ало, Кой е този? Браво! Сети се. Айде, Ансузи. Къси гащи. Не се заканта. Трябва да си един пазар да ударим за кемпера. Кога ще ударим един пазар за кемпера? Сигурно ще е от полза. Това не е някаква лоша идея. Да вземем някакви дрехи за кемпера на пазара. Защото тук не знам какво имаме. Ама не знам. И сега си едни бузи имах. Не знам. Хвърнаха ли ги, паза ли ги. Сега седих две бузи такива. Дете, мисля, че и с една се пазарихме, ама не помня дали ги паза сега, ама сега като спрем и ще видя да ги потърся. Сега седих, не знам дали ги пазим от... Май взехме 3 или 2-3 бузи, не знам. Колко бях, не знам. Сега седих за тия бузи, не знам къде съм, може ли да съм ги хвърлил. Те ставаха за нищо. Не знам. Сега ги намеря после. То колко имаме? Тук е 10 минус 15 минути. Аз не мога да се намеря някакъв. Аз съм в някакъв екип. Правиш опити от време на време, ама Правя, ама не се получава. не се получава. Ще излезе ли късметът? Български са. Да. Яникс.
И ми хареса. Каква е цената? 28,63. Какво? 28,63. Еми, добре изглежда, честно казвам. Да, удобно е. Само ме притеснява дали долничето ще ми стане. Малко ще се вталя. Ще ми стане. Не, това е М-ка. Двата хикса не е това, много ще ми е голямо. Аз преди няколко години си вземах един Ансунг, който ми беше малко голям. Не, малко малък. С идеята да отслабна и да го нося, още не съм го носил. Мен май този цвят повече ме хареса. То между розово и лилаво. Да. Да, добре. Кой цвят? Ами този е добре. И другия. И двата са. И двата са. И двата ще ги взема. Така съм се намерила. Ще проверя и аз, Танче. Кой размер? Хиксел. Май 2 пъти хиксел ще заменя, ама нека да видим пък. Да. 2 пъти. Еми, още един сезон в градината и на ремонтите. Май хубаво е. Сега ще... Само да няма и ремонти. Моля. Сега сме гледали чакто са трудни за гледане. Не бе, нищо не е трудно за гледане, бе. Всичко е, амбоска трябва по-спак да се го прегледаш, да го минеш през монтажа. Това не е толкова хубава работа, не, ама не знам. За да реагираш на видеята е по-добре, отколкото да минеш през монтажа и пак да го прегледаш, ама не знам. Това си пак работа, пак се е работа. Отколкото че резидни ги прави и не мога да смогна, ама почти смогвам. Утре пак ще обработваме, други ден, четвъртък пак ще обработваме. Четвъртък ще е най-силният ми ден за обработка, защото мисля, че може да е последния ден тук в България. Търсител. Не знам. Така че, плюс това имаме лимит до един сутринта, реагираме и после дърпам чертата. Много е добре, защото аз понякога до един и половина до 20 сутринта даже седя тук да реагирам на тия видеа, така че ама само понякога, по крайен случай реагирам до 2 сутринта. Може ли другия да видим? Много голям. То това май ще ми е добре. То да не ме и малко. Добре. Чакай да пия малко. Ало, вера, за да се възстановя аурата. Бате много добра аура. Добре, мале, този телефон направо го екзекутори. Утре имаме аура кожевит аура. Много добре. Микрофонът Не е за малко сега телевизор. че доста добре стои. Харесва ме. Тежко. Да направя на камерата, като се принесем на компютъра, да можеш да се виждаш. Хората да те виждат. Цялото легло да се вижда, защото тя по принцип люската си ляга на леглото аз да ги купих това, ама. Люси, не върху дъската ще ми я чупиш накрая, бе. Абе, не върху дъската. Папе. Ще ми чупиш дъската, бе. Аз не начупиш. Добре, нищо като ми я чупиш. Голяма работа, пари като вестници. Какво нам правя, че ще ми я чупи? Аредния да е. За да си го взема. Не, по-малко не. Това ми е май... накосъм. Към малък вече. Дълбоки са. Нека се наведеше нали. Еми, че два ли ще си вземаш? Двата ги вземам, защото аз много трудно се намеря. Айде, добре, и аз ще взема този. Това е май първия пазар битак, на който се вземе и дрехи. Да, ама са такива български, което ме спечели. Моя Ансунг комплект е 35 евро. Твоите са 28. 28. Че Знаеш ли? доста време. Да, Елек си търсил много време.
В принцип е добре, ама... Той не мече ми е добре и за кемпера и аз да взема един лек, бе. Това... Или си взех... Долу тук. Не помня какво си взех. Защо не помня какво си взех, бе? Не знам. Лек взех ли си май... Не помня. Какво съм си взел вече? Не знам как се чувстваш. Ей тук да се окомплектуваме. И маратонки, викаш ли? 10 Всичко да ме. Не съм виждала от години. Не съм обръщала внимание, не знам. Галошите. 3,80. И другите бяха 5. Да. Ами има от всичко. Има плодове и зеленчуци, има битак, има дрехи, Някои са има килими. Тук не На се игра. разпродажба викат, привикват. Къде ще обикаляме? Ние тук не сме минали. И тук също не сме. Виж какво виждам. Какво? Да, ама това не е истинско. Не, да. Разгледа. Подкова да имате случайно. Истинска подкова. Ма това не е... Не е истинска, май. Тя е като сувенирче. Да. Търсим истинска животинска. Песинска животинска. Не знам, той моята не е истинска много. Има някакви кристали. Има. И пише късмящ. Извинявай. Какво направи ти? Басте. Това чули се на камера на микрофона. То на камерата няма как да се чуи, ама на микрофона. Тук има някакви кристалчета, да е цветът, ама не знам дали е истинска моето. Айде, освети ми малко, да видим. Това с много си освети, ама... Не. Не знам, може да е някаква... Моята е полуистинска, май. Сега ще видим. До края на този клип дали ще имам касет. И аура. Големи красоти тук. Крейзи. Това бая време отнело да се уши. Да. Тръгваме. Живо здраво. Алес Кля. Защо си дойде в Германия? Какво да правя в Германия? Не исках да ти пиша коментар. Защо си дойде в Германия? Ти там ли живееш? Аз там съм 12 години, имам 20 метра сергия. Идва тук, виж какво става. Що си тук сега? На вакансия ли? Ти голяма вакансия правиш тук. Хората на морето ходят на вакансия. Добра, на морето, ремонта кой ще го прави? Как правиш ремонт? Купчете. Щом трябва? Колко пара отиде купчете? Бая. Танче тук страшна работа на пазара. 12 направим. Това какво е? Виж, интересно е нещо. Това за вестници, ма изписания. Това Я видя дали ще се виждаш на камерата. Виждаш. Трудно обаче така. Трябва да разтоварим неща. Я чакай по-скоро да го обработвам, ще видя. Не си, я се покажи. Пачи, ще го чуба накрая. Я се покажи, малко контент да правиш. Си. Ще аз чупа накрая. Здравейте, виждаме ли си? От тук екрана няма да го видя никога.
Това е малки гранди. Люси, много си хубава, ще те смачкам. Нима хапи, ако обичаш. И? Какво се правиш? Нищо. Не те напреса. Виж, цветето ще пада. Бат трябва да ги ушия, чакай. Амин, амин, амин. Та-та-са. Отивам да работя, Люсо. Не мога да се занимавам в 24. Души си там цветята и... Вече ги разсипах, да. Не знам какво се видя. Косонурката видя ли? Да. Това е пепелник. Отваря се отгоре и е Ти пепелник. това гледаш. Да. Тук някакви други неща има. Това не са абсолютно се качва. Има някакво предназначение, ама какво е, не знам пак не за... Дали? А той Може. и за окраса, ама и мелники работи. Мелничка е, нали? За кафе? За кафе или за какво? За черен. Не, прави кафе. Те са декоративни, ама и са мелници. Това е за кафе на Интересно. Помислиш, че е за черен пипер. Да, бъде за черен. Само ли? Още си носим столовете. И не сме ходили някъде, обаче ресторант, че направо. Леко парчилата. Ние имаме още съвсем малко и... Ще пообиколим малко. Аз още имам колебания за Варега ли е, бе? багажника за колела. Нямаме ние теглично, може да се сложи лесно. Айде идем да помислим още малко. Хората събират вече. Колко е число, да кажем, горе-долу? Ами, 12 без 20. Добре, значи до към 12 и приключва. Тук не сме видели. Там има книги. После. Моля? Ами дай да видим. Много предстои. Това са нашите хора. Здрасти. Какви сериозни машини има тук, някакви пултове от едно време. Какво стана? Взея тук. Ако искаш гледай. Аз след така мога да видя на първо четене. Предния път пропуснахме някои. Да, но И ги видяхме. бяха от този човек, където с многото маси. Тук няма кулинар. Да, лекичко ми не внимавай. Да, ние много обичаме да ходим по пазари, по агитации. Това за приса някакво нещо от маша. Това е инструмент според мен. Не, май не. Това преса. Да, слагат се едни на крайници отгоре. Си шолари, такива ни четки. Не знам, но Съгласявам се. не такова ми прилича, може и да не. Прилича на инструмент. Може, Ма няма значение. Тук сме за втори път вече днес. Ами, ти нали искаш да отиваме до багажника за колела? Разгледай, мамо. За какво е това? Замахам силикона на банята. С това ще се маха лесно. Ми вземило? Меката на Парксайд тук. Професионалната серия. Не говоря машина, не е едно. Това е малко. С или без батерия? С батерия? Нямаш батерия. Аз ако ще купувам и батерия, ще купя нов фотан. Ама няма да я да знаеш. Ма ще е с гаранция. Нов. Дай ми 20. Без батерия не ми трябва. Какво си хареса? Ти да не мери нещо? Не, обаче. Много загледах една. Чакай малко. Да идвам ли? Ана... Не е лошо. Да, нагоре. Не знам. Стои ми обаче една като... А ти мери ли? Не.
Ще ми е като много странно. Такъв е плата ли, като на петнами стои. Знаеш какво ми прилича? На перде. Това е чара. Ще има сделка. Това се затяга да не се върти на страни. Да не се отдаш. Ясно. То с него става стабилен. Да. Силно ли се затяга или не? Не. Докъде виждаш това? Това виждаш ли? Да. То идва до край. То. Така. Ето, все. Добре. Това сега. Ключа, дай. Той в тебе. Да го заключа или да видиш как Да видим, че работи. Това т.е. задържа дръжката да не са... нали видя как е за това? Да. Това е вече да се заключа. Значи... Да. Ай, сега се върти свободно. Добре. Същия ключ е и за те. Не, за тези. Ето те и те. Да. А това? А това късто няма. Няма. Да. Защото той е най-отпред и няма шанс как да го открава. Ага, ясно. Така искаш да видиш габарите ми. Да. Тръгнахме от 200 евро. Предложих му... Колко му предложих? Той предложи 160. Питах го за цената. Да. Сега тръгват, вече събират багажа, предложих му 120, стискаме ръцете на 130. Аха. Мисля, че това вече е добра сделка, ако всичко работи. Гледай. Добре. Да, Свети, да. свети. Мигачи има ли? Добре. Задна. Задна. Добре. Сега трябва да разглобим това, защото ние по принцип още нямаме теглиш на колата. За да влезе това нещо, трябва да го набутам разглобено. Изобщо не бяхме тръгнали за багажник за колела. Разбирам. Това освобождаваме, нали? Да, дигаш. Обаче виж. Това натискаш. Аха. Това Ясно, да. правиш добре. Ето, той вече е почти свободно. Да. И тук го отваряш. Ага. Това сам може ли да се прави? Да. Може. Ами аз някой път, като няма кой, е така фаща. Не си го правил. Да. То ще свиква човек. Да. Казвай да ще извън се. Наклони така, наклони на пол. Добре. Сега трябва да махнем това нещо. Ще ми трябва един такъв. Не знам, накефен съм, че имаме такова нещо. Лошото е, че освен теглиш трябва да се прекара инсталация, което пак става за този кабел. Той мисля, че е същия като за караваните. Е добре, че продавате всичко тук да има инструменти. Да, иначе. Имаме подарък телескоп от хората. Сега, трудното ще е да вкараме багажника, защото Багажник. няма теглич все още. Ей, сега като минавах, другите, дето продават подобни неща, ме заговарят, питат колко пари съм го взел. Скъпо съм го взел за 130, казват. Но аз гледах много в интернет и за тия пари няма. Конкретният модел го няма наистина. И казват, че го продава ония ден за 70 или 80. Може да е бил за 2 колела или нещо, или някакъв друг модел, но този е по-скъп модел. Както и да е, свършил вече, взели сме го. Аз съм доволен от покупката. Не знам. Това се иска. Не по-ново, но отново. Танче, харесва ли ти пазара? Да, този пазар ми харесва. Определено има интересни находки. Ето, аз се взех дрехи, че взе багажник за колелата, общо взето неща, които по принцип не сме предвидели, не сме дошли конкретно за нещо, но пък се намерихме хубави неща. Взехме си хубави български праскове. Продължаваме традицията да не се тръгваме празни от някой пазар, който и да е. А сега на оферта, не знам, не е на оферта. Вие може да дадете съвети, но Сега крайна сметка... Не е чак същия бус, сега като го гледаме от тук. Само данисата мисля, че е същата. Да. Ма...
Не е такава темата сравняване на бутовете, просто казвам. Това е винаги нещо, което може да се продаде. Да го оставя в гаража, като решим, че я го ползваме, пускам го в интернет и се продава. Да. Еми, това е, хора. Надявам се да ви е било интересно. Посетете нашия онлайн каталог, абонирайте се за канала и ще се видим утре. Чао! Чао. Чао. Много... Какво цъкнах, бе? Цъкнах им канала направо. Crazy shit. Това е моят канала, Милчеви БГ. И друг път май сме реагирали. Или... не, това не е първо, защото първо реагирахме на твоето бурята, как потуши бурята. Сега реагираме на този клип. Надявам се всичко да е окей, да се вижда на цена с котката ми. Това е моя реакт, това е моето мнение за пазарите. Но ми хареса, направо crazy. Дано да има и още такива. Стискаме палци хората да са живи и здрави. Това е най-важното. Изкарахме си едно хубаво, незабравимо. И се да посвещавам нещо с тия думи, които говоря. Последвайте, абонирайте се за тях. Много са хубави. Правят хубаво съдържание. Стараят се. Поне не е някаква простия като манджата или като венци. На манджата още чакаме видеото. Момента на записване на това на този реакт. Така че сега ще видя какво ще правя. Иначе благодаря ви и газ на следващите реакции. Или като май полудя иска да ме гушка и да машкам. Така че това беше от мен. Чао! До следващия ми реакт.